И здравейте хора, аз съм Итро121 и в този клип искам да ви покажа как да си изтеглите CSGO безплатно с мултиплеер. Да, значи този клип го правя специално за 30 абоната, извинете. И да, всъщност много хора се дават, нали, 12 лева или там колкото струва играта, нали, 12 лева, дето може да се я кракнете, смисъл what the fuck. Защо да дадете пари за игра, която можете да се кракнете? Затова мисля да направя такъв клип. Значи, първото нещо, което трябва да направите е да влезете в браузъра си, в Google-а. Аз лично предпочитам Google Chrome. И нали тук пишете CSGO Warzone Free. И иначе кликате ето този линк. Той ще го има в описанието направо линка, така че... И както виждате, ви отваря, нали, идвате в този сайт, давате тук по средата някъде и кликате където пише New Setup и значи кликате Full Setup Torrent Download, Click Here. Значи кликате ето това и избирате къде да се я запазите. Нали, аз сега няма да я тегля, защото я имам, но ще ви покажа какво да направите. Значи чакайте, че да. Значи можете да си я запишете където искате, няма никакви вируси. Значи на този клип гледате благодарение на Kevgelio, ще има линк в описанието му. Благодарение на него, нали, аз правя този клип, защото, нали, не исках да си давам парите за CSGO, нали, защо да си давам, нали, защо да плащам нещо, което може да си го купя безплатно. Той ми показа как. Значи, след като ви се изтегли играта, нали, той ще ви отвори QTorrent. Така. И тук ще излезе едно setup. Това е, нали, CSGO, 8 гигабайта е. На мен, нали, вече ми е изтеглена. И да, значи, когато, нали, се изтеглите, нали, вече като се инсталирате. Сега ще ви покажа какво трябва да направите, нали, това ще ви е самото лого. Не ви трябва никакъв Steam за CSGO. Според мен, да, не ви трябва никакъв Steam. Значи преди да влезнете, значи сега ще ви обясня. Това е нашия клан с Kevgelio, значи Mafia Boys. Да, за ваши приятели може да си измислите някакъв клан. Моя никнейм е Итро121. Да, значи тук Run Settings. Тук можете да си изберете, нали, какъв ранг да си изберете, нали, аз... да, тук си избирате какъв ранг, не че нещо, но... Да. Тук си избирате на какъв език да ви е играта, нали, аз съм си го направил на английски, защото няма на български. Значи, искам да ви кажа едно много важно нещо. Когато влезнете в CSGO и когато натиснете Play, и, нали, вече се пробвате да влезете в сървър и няма да ви пусне, защото трябва да се апдейтнете играта, значи кликате върху Update. И, нали, тук вече почва да ви се апдейтва играта, защото трябва апдейт на играта, нали, трябва да ви се апдейтне. Да, понякога има апдейти, затова не се чудете, ако не влезете в някой сървър. Затова трябва да се апдейтвате, защото, нали, понякога няма да ви пуска в сървърите. Starting Update. И, нали, мисля, че тук са има един апдейт, така че няма да го пипам. Аз мисля, че съм... Нали, аз вчера се апдейтнах. Затова няма смисъл да го апдейтвам, да. И, нали, след като ви се заради, кликате върху Play. И сега ще ви покажа, че може да играете мултиплеер. И да. Ще се върна, когато, нали, вече играта... Нали, тук ще ви попита сега дали искате да го отворите. И кликате Yes. И сега, нали, трябва да изчакате известно време, докато ви заради играта и ще се върна, когато играта ми се стартира. И така, хора, вече когато сте в играта, значи това е главното меню на играта и искам да ви запозная първо с настройките, защото когато влезете музиката ще ви е мега шумната, мега силната, извинете ме. Значи, за да се намалите, отивате на Options. Казвам го за тези, нали, които не разбират много английски.
отивате на видео, всъщност на аудио settings и аз тук нали съм си намалил настройките, нали, музиката, да не ми е толкова шумна. Тук може сега малко да се увлича. След това кликате Back, нали, малко в менюто. След това отивате пак на Options. Сега за да ви покажа нали, как да си отворите конзолата, защото някои хора използват конзолата. Отивате на Game Settings и тук където пише Enable Developer Console, тук ще ви отбелязано с No и тук така където е стрелкичката можете да си го направите на Yes. И да, значи пак баквате. Значи сега отивате пак на Options, за да ви покажа този път какво трябва да направите за видео настройките. Според мен аз съм си го направил на мега ниските настройки, защото изглежда еднакво и в смисъл няма смисъл да ми товари компа, да ми лагва, нали. Мен малко ми лагваше, когато беше на по-силни настройки, така че аз съм си ги намалил. Според мен няма никакво значение. Значи кликате Play и кликате Browse Community Servers. Ето това нещо кликате. Аз ще отида на Favorites, нали, тук са ми моите сървъри. Тук са някакви други сървъри, нали, сещате. Много са. И нали, примерно, всъщност не съм играл на този мап и не съм влизал в този сървър. Да, ето. Сега влизаме в игра. И сега зарежда. Така хора, значи почти свърших, искам да ви покажа, че наистина мултиплеера работи. Примерно ще си избира терористи. Тук наистина съм с истински хора, както виждате. И значи нека да си купим пистолет. Примерно една игра да изиграем. Тук е с което оръжие, нали, да сте бързи. Така че, не, всъщност еднакво си ходите, не сте по-бързи. Значи тук горе на радара ви е картата. Те терористи са едни и същи, не са както в CS1.6 различни. Да, малко лагва. Да, както виждате не съм много добър, убиха ме. Надявам се да съм ви помогнал. Това беше от този клип и довиждане.